Айде от друга страна, захождай! Давай, Симеоне! Спокойно, спокойно! Айде, давай! Давай, Симеоне! Дай, добре! Пак, дай! Браво, Симеон! Ставай, ставай, ставай! Пак! Давай, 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 давай! Пак! Дръж! Добре! Една точка ти трябва! Една точка! Игай влиза в китката! Айде, търпай го, работи! Дай! Изкарай ръката, търпай ръката оттам! Симеоне, внимавай! Ниско наведен! Внимавай, бе! Дай, добре! Симеоне, внимавай! Симеоне, внимавай дали те хвърля, няма да. Ръцете отпред служи пред тебе, бе! Внимавай, ще хвърля пак! Техник категория 48 кг Георги Гимсов. Пазарже срещу Никола Божилов, Национална спортна академия. Мини отзад, бе! Мини отзад! Така! Край! Свърши! Взимате точки! Сиви поле! Кой взима 5 точки, бе? Точно така. И така е защо. Искам да се отворя, искам да вървиш няма да сме Китки търси. Внимавай! Добре! Дай! Добре! Браво! Дай пак! Върни го! Браво! Дръж там! Дръж! Браво! На центри категория до 73 кг. Браво, Симеон! Апостолов Бургас срещу Георги Димитров Сливен. По елита на Епих Симеон Портокалинис Тракиец Пловдив.